Добър ден. Добър ден. Добър ден. Давам думата на господин Ивайло Калфин, евродепутат, който съвместно с госпожа Ривази имат обща инициатива в Европейския парламент. Аз съм днес тук, защото придружавам една моя колежка, с която още преди месеци започнахме разговори по добива на шистов газ. Бяхме заедно и в Полша, която е една от страните, които се готви да добива шистов газ в Европа. И аз така бях впечатлен от много силните и аргументи против този добив. Госпожа Ривази е от партията на Зелените и от групата на Зелените, френска зелена евродепутатка, която се занимава основно с проблемите на околната среда. Един от най-активните членове, човек, който беше малко след земетресението и аварията в Фукушима в Япония на място. Също има преки впечатления от това какво може да се случи с природата след една такава авария. И аз си мисля, че действително Мишел Ривази е човека, който най-добре може да разкаже какви са били аргументите във Франция само преди няколко месеца да бъде забранен проучването и добива на шистов газ. Франция, знаете, че е една достатъчно голяма, мощна, богата европейска страна, в която аргументите против добива на шистов газ очевидно, че са взели връх. Аз много бих искал в България, преди да се започне, ако въобще се започва проучване и добив на шистов газ, да се проведе най-малкото едно широко обсъждане, за да знаем всички какви са рисковете за него. Моето мнение е, че енергийната независимост на България не е свързана с добива на шистов газ и с тези опасни технологии. Това, разбира се, е моето мнение. Аз не бих водил кампания против добива и против проучването на шистов газ в страната. Но, разбира се, решение така или иначе ще бъде взето. Аз мисля, че най-добре това да бъде включително и взето с референдум. Но е много важно българските граждани, особено хората, които живеят в тези региони, да чуят и двете страни. Да чуят какви са плюсовете, какви са минусите, какви са рисковете, за да знаят до какво води добива на шистов газ. Аз се радвам и ние започнахме контакти с общинската администрация тук в Нови пазар, още когато излезе решението на Министерския съвет на 16 юни тази година, разрешение за проучване на фирма Шеврон. И отново искам да кажа, че началото на подобни технологии най-малкото трябва да бъде предшествано от допитване до хората. За мен също така това е национален въпрос, не е въпрос само на местен референдум, разбира се, би могло да има и местен референдум, но той засяга цялата страна. Искал да дам възможност на Мишел Ривази, човек, който действително познава добре и тази технология, и въобще смисъла на екологията и екологичната политика днес, за да говори пред вас. Тя е на ваше разположение. Надявам се, че ще имате и въпроси към нея. Благодаря. Pour parler de la problématique des gaz de schiste. За да говоря върху проблема с шистовия газ. Alors, en France, ça a démarré en avril 2010. Във Франция тези проблеми започнаха през април 2010, où on a appris sur le journal officiel qu'il y avait que le ministre de l'Environnement de M. Sarkozy, където, когато се разбра в официалния вестник на Франция, че министъра на околната среда на правителството на Саркози avait donné 3 permis d'exploration et d'extraction des gaz de schiste, е издал 3 разрешителни за проучване и извличане на шистов газ, sans informer les maires où l'extraction devait avoir lieu. Без да уведоми кметовете на местата, в които тези извличания е трябвало да се състоят. Donc, les maires concernés comme vous, comme les citoyens,
se sont dit, mais c'est quoi les gaz de schiste? И кметовете, засегнатите кметове като вас и всички ваши съграждани си зададоха въпроса, но какъв е този шистов газ? Donc, on est allé aux États-Unis, on est allé au Canada, on a fait venir les gens et on a essayé de se renseigner sur les conditions d'extraction de gaz de schiste. Направени са отивания в Америка, в Канада, доведени са лица, които да дадат разяснения за извличането на шистовия газ. Et on s'est aperçu, après 10 ans d'exploitation aux États-Unis, qu'il y avait des problèmes liés à l'eau qui était contaminée par les 500 à 600 produits chimiques qu'on met dans la fracturation hydraulique. И след 10 години извличане на шистов газ в Америка се установило, че има проблеми с замърсяване на водата, дължащи се на химичните продукти, които се използват при това извличане. Alors je vous explique qu'est-ce que c'est cette fracturation hydraulique. Ще ви обясня какво представлява това хидравлично разбиване. On veut extraire du gaz dans des roches qui sont entre 2000 et 3000 mètres de profondeur. Газа трябва да се извлече от скали, които се намират на 2-3 хиляди метра дълбочина. Ce gaz est enfermé dans des petites bulles. В малки мехурчета е затворен този газ. Et il est prisonnier dans ces bulles. Сякаш е затворник там, в тези мехурчета. Donc, ce qu'on appelle la fracturation hydraulique, c'est de faire un forage vertical. Това, което на вертикалното, хидравличното разбиване означава вертикално пробиване. Et puis, on fait un forage horizontal dans la couche où il y a ces bulles de gaz qui sont emprisonnées. А след това се прави хоризонтално пробиване в слоя, в който се намират тези мехурчета. Mais pour faire le lien entre ces bulles, il faut envoyer beaucoup d'eau, entre 10 000 et 15 000 mètres cubes. Ça représente 6 piscines olympiques. Но за да се извлече газа от тези мехурчета, трябва да се използва много голямо количество вода, между 10 и 15 000 кубични метра. On envoie cette eau avec une très grosse pression et ça fait fracturer la roche qui a 2000 mètres de profondeur. Тази вода е под много високо налягане, което разчупва скалата. Et on y met du sable et beaucoup de produits chimiques pour faire le lien entre le gaz et l'eau et pour extraire ce gaz. Използва се пясък и много химични продукти, за да се свържат водата и газа и за да се извлече този газ. La conséquence de ça, c'est que des gens qui étaient au-dessus, des agriculteurs, qui avaient une maison qui était à quelques centaines de mètres du forage, В последствие на това, хората, които живеят отгоре, например селскостопанските производители, които имат къща, която се намира съвсем наблизо до местата, в които се разбива, lorsqu'ils ont ouvert leur robinet, ils sont aperçus que l'eau potable qu'ils buvaient contenait des produits chimiques ou même du gaz parce qu'il était passé à travers, vous voyez, le forage vertical. Когато тези хора си пуснат кранчето на водата, забелязват, че във водата има химични продукти и дори газ, който се качва нагоре по тръбите.